Здравейте хора, и днес сме в PPVG и това, както очаквате, е във втория епизод в сървъра. Ето какво представлява ендертиса ми. Shard 2 Knock 1 Fire 1 и Sharpness 4 меч. Не знам, ако ги съединя какъв ще стане. Sharpness 5, може би му 6 кноля и тук имаме една готепока. И този път ще скачаме в дупката. Си запазят тези айтеми. Нещо сървъра заедно лагва от вчера. Не знам защо и поради какви причини лагва. Купил съм си фреймовете на 50. Обаче няма никакви хора в сървъра, така. Иначе е 9 часа сутринта. И сега скоча в дупката. Има ли някой? Тук са някакви пичове. Няма да скачам. Защото няма никой. Така, ще се убийства. 35 умирания. И да 17 на не, няма да скачам сега. По-скоро ще си нафармя храничка. Защото ми е в малки количества. До вечера сигурно ще снимам епизод 3. Защото като гледам сега този епизод, не знам какво ще представлява. Епизод 2. Извинете ме така. Малко кихам. Дай, тук съм пак. Спряхме малко. Много съм болен. Не знам за какви поради причини кихам. Значи така да го отворим. Така, 22 поражалки, пиша холм. Сега ще ви покажа какво представлява холма ми. Нямам фулки. Той представлява някакви разбъркани чистове с всякакви итеми. Но видите, никакви интересни итеми няма. Така някаква печка ще се ран. Може си направя някакъв армор, така горе да знам. Не, ще направя каска. Така и така. Брота ми се посилва малко. И така. Нямам никакъв ранг. Само това да кажа. И ще напиша кажете на YouTube. Отивам се на спам. Аз обаче нямам никакъв. Така, сега пък ако се отвори някакъв късмет, може пък и нещо да стане, не знам. Казвам в дупката. Ако ме убият ме. Чакай, тук ще се каширам. Има някакви пичове горе. Ще клекне така. Даркив. Това ще види някой. Това било крава, бе. Така мятам се в дупката. О, вижте какво зомби само. Нещо лаги в сървъра, брат. Не мога да разбера какво става с този сървър. Така бих могъл. Шар демидж. 7,5 демидж. Така не ме интересуват айтемите, някакви стъпи. Имах и много хубави айтеми, но имах проведен сет, но
Какво да кажа са? Аз не съм. Съм само с кожен сет. Така съм къската ми е ран. Добре се излизам. Защото като гледам няма хора. Няма смисъл. Warpaint, да видим на Warpaint какво е положението. Те може пък и там да се млатат. Ето Warpaint, няма никакви. Тук по принцип на Warpaint почти много рядко излизат някакви пичове. Ами да, може да направим сега едно ревю, така и така сме пусли Warp Battle. Warp Battle, скачи се мъчки и служите филията ми за останалите. Да. Тук е май нещо, където са провежда и PP евента и Warp, същия Warp е Warp Death Run, така. Death Run. Да, то е ясно, но аз не знам защо е затворено. Виждам, че така някакъв друг пич снима и Warp, същия Warp е Warp Enchant. Тоест там се намира и сейлшопа. Може да си продавате някакви тъпи айтеми там. Е така, да се селата рок и така и това е. Чао.